отваряме печката, където вадим тенджерата, която е пълна с мишмаш, който е от на поне 2 седмици. И не се знае какво му се е случило. Асистент Матева снима. Операторка геново работи. Върху Боже, Мирозмата е ужасна, вие сте късметли, че не сте тук. Специално за целта сме купили ново веро, което е адски ароматизирано. Моля ви, оператор Карагенова, не се смейте така. Малко да не дезинфектираме. Така, браво. Добре. Доместо. И така, момент просто да заснемем тенджерата, която вече... О, Боже, мръста е отвратителна. Слагаме повече веро, никакво това и започваме автоматизиране. Мисля, че ще ти трябва изуместо. Боже, Господи, мръста е ужасна. Ох. Търкай. Така. Ох, носа ми. Ох. Дишвам. Не знам и аз. Изкъпиме добре и капака да спрем всичкия аромат неприятен. Това обаче остане след това и да се прекъсва. И да започнем плакненето. Тая щипка да носа си убие. С щипката на носа си убие. Добре ли тук? Страхотно. Тук е едно 50, но за всеки случай мисля да сложим малко доместо за дезинфекция на тенджерето. За секундна и половина. Вие какво ще кажете, оператор Батева? Съгласна съм, на мене вече ми тръгна кръв в носа заради щипката. Спирайте. Какво? Тук има туалетна хутия, би го служила да се сами радиоактивни. Не думай. Хубаво да заплахнем. Насам. Така. И така. Изплъкни. Ще оставим малко да се начисни. Пускаме врата да си измие туалетната хутия. Така. И пристъпваме към новото веро. Измиваме добре първо радиоактивната гъба. Мисля, че след това трябва да я изхвърлиш. Естествено, че ще бъде изхвърлена. Така повече. Това ехохидробалсам ли? Да, да са ви хубави ръцете и нежни. Пак си с ръкавици, не мисля, че има особено голямо значение за верото. Така? Ето мисля, че се справихме с радиоактивната смрад. Това трябва да се качи в интернет. Не се виждаш коя си, аз не се виждам коя съм. Тъй, че няма проблем. Не се разбирай къде сме. Аз повече от тая тенджера няма да ям. А тази другата долу от какво е била? Това е от зелената салата. Аз днеска изфърлих зелето помежду другото. Забелязвам. Така, мисля да приключваме за сега. Усмивка. И така.